Здравейте хора, аз съм Barkhouse13 и това е едно Minecraft ревю на SoulStar.bg. Ето го сегашния спаун. Как е? Сега нека да ви разведа. Бариерите се взимат от евентите. Не, че няма нужда да го взимате, защото аз имам абсолютно същия атак демидж, ама аз съм с различни чанти. Ето видите, това с това. 13 атак демидж и 25, може също бие толкова. Тук ето ви другия, какви неща дава. Да. Всеки евент от 8:30, ако имате някакви проблеми, пишете на ето този скайп. IP-то на сервера ще има и долу в описанието. Гласувайте с вота и вземете уникални награди. Наградите са 10 злато, емералда, голд и диамант. И 30 лева. Колко пари имам вече. Това тук е банкомата. Това тук са XP ползанките. Ето е тук PvP дупката. Сега нека да отидем на ларповете. Почваме с Warp Actions. Actions ли? Не знам как се нарича. Така. Да. Сега какво е това? Това е начин да си продавате айтеми. Може да си прочетете. А следващия Warp банкомат, който аз го показах, имаме на Warp Enchant. Опа. Ето го Warp Enchant. Тук решили да се отдаме, защото преди ги нямаш. Така, ето тук може да купувате и XP. 200 XP за 50, тук 100 за 250, което няма смисъл. Тук се начампвате обикновено. И сега отиваме на Warp End. Това си е да не мислите такива PvP дъвка, в която да се биете. Това е и двете де, всъщност. Warp End. Ето, ти тук хем се биеш с ендермени, хем и се биеш и с хората. Да, сега отиваме на Warp Event. Нямаше иски ивенти да показвам, само първия. Като гледате вие може. Но ето тук бяха, ето ги даже и честовете. Тук може да се минавате Джон. Който сега сме да го минавам. Имаме на Warp Fish. Тук може да ловите риби, след това да продавате. Ето тук се взима на лаборатории. Ето тук е безплатна валица, аз съм поне 70 пак така изглежда. Ето ме. Не, тук се ловите, а сега няма да лова. Отиваме на Warp Food. На PvP няма да ходим. Направено от KingSam.bg. Харесва ми, защото е прилича на някаква среда, където там се спават, нали храна. Тук си вървите, намирате си ги, ябате си и така нататък. Отиваме на Warp Nether е следващия. Да, после Warp Plotne, после да се отправим и така. Да, тук Warp Nether няма хъп, само това. Там долу има една ефикасна фермичка. Ако искате да видите, пишете на кой наред, стъпа фермата. И от тук може да се забиете. Направо си печелите от тук пари, ако имате лъгде. Иначе или може да ги бите, или той не е мащно. Отиваме на Warp Plotne.
плотно якото е, че имаш поне флай. Сега ще ви покажа моя плот. Опа. Waterhole. Да, тук продам го ви, който иска да се телепортира до мен и когато ме види в сервера и да пита дали и да каже, че си купува глава да дойде. Ето ми всички глави. От тук ще започнем, от тук. Те тук, от тук. Да, тук са малко яките, ама някои са гадни. Примерно скелета ни на пресето. Извън играта и тук са всички яки. Да. Отиваме на Warp Poison Shop. Аз го показах на спална беше. Само да видя едно нещо. Така. И тук стрем двойка, извинете, speed двойка, fire resistance, и stun health и stun damage. Имаме на Warp Crank. Който не знае, сега ще обясня там какво е. И аз това тук е било пусно. Ето тази си лантърна. Това тук е дърво. Сменят го на листа. Ние отиваме на тези листа и започва листата да се махат. Който е последен, той печели. Малко да ги увелича. Отиваме на Warp PvP. И също малко да ги намаля, защото на мен е малко силно. Дайте го да спална. Warp Ranks. Стават още малко варпове. Селени шопа е онези там с селените лап. Така. Желателно да промотия 6 лева на VIP. За ранка, ето го скайпа. Имате, който ще се го купува, има репер. Тоест, примерно, аз ако съм VIP репер и това всичко тук ми е фул. Top Meat Critical Secret Agents. Да, тук може да ги видите. Музиката. Така. Да, лак. Цена 6 лева на легенда. Има репер Workbench. Следите Workbench, пишете нали кога се лезе Workbench. И ви се показва крафтинг тейбъл, според мен. Спаунери, вие може да си купувате спаунер, ако имате 30 000, аз имах, купих си. За жалост, не съм легенд и никой не иска да ми го променя. За повече инфо скайп, да, това е за ютубър. Трябва да имате над 30 сабскрайбъра, който аз искам да ги направя. С ваша помощ става. Galaxy, ето може да го видите. И сега отиваме на Warp Rescue. Ето тук, сега ще ви го покажа. Може да си го спрете да си го прочетете. Къщата. Да, ето виждате, това е тук спална. Ето ми нас. Ето тези малки зелените човеки, те сме ние.
И сега отиваме. Ето даже и Born Master снима. И аз снимам. Warp Rulers. Ето ги. Не спамете, грифа разрешен, не псувайте, хаковете са забранени. Скайпа на главния евент за всеки ден от 8:30. Ето го, World Border. Отиваме на Warp. Къде стигнахме? Рулес се решил го показах. Отиваме на шопа. Ето го спомня, за който ви говорих. Нещо, че аз си го купих. Хубавото е, че е на 2 етажа. И не знам дали има всички блокове. Но даже ето тук. Ето вижте, горе е празно, тук е празно, тук е празно, там. Горе е празно. Отиваме на Warp Snake. Това е нов Warp. Защото Warp Event е също подобен на Snake. До новия Snake. Не знам. Warp 2, Warp Tiam, това е модератора, админа и така нататък. Ранковете. Ето. Админа, HDT, Donor 2000, Онера, Лоусай, другия онер е King Sam BG, модератора е S463. Съвсем няма други. Така, отиваме на Warp XP Shop. Ютубър го показах. XP Shop не е на Warp Enchant. Ето го. Една паричка, едно XP. 1000. 100. Толкова. 200. Не си заслужава според мен. Админ не може ли флай за да покажа спавна. Сега да видим колко пари имаме. Този клип значи ще на 12 минути според мен. Кой снима аз? Добре, тук тренерът почина да снима. Добре, това ще бъде за този клип. По-скоро за това Minecraft ревю. Гласувайте сервера и ще си изпечелите 30 левела безплатно. И не ще бъде чете. Там може да намерите моя ник. Това се пише Дани Макер. За който не знае. И това беше всичко от мен. Да го няма флаг. И до скоро!